Здравейте! Днес ще ви запозная с една интересна техника, която е незаменима за промяна на текущо емоционално състояние. Тази техника се нарича деконцентрация на вниманието. Какво е това? Това е умение да забелязваш много неща наведнъж, без да се съсредоточваш само на едно. Не е нужно да се фокусираш. Вместо това, отпусни се и разшири вниманието си. Защо е полезно? Успокоява ума и те кара да забележиш детайли, които обикновено пропускаш. Гледай пред себе си, но не само един предмет. Опитай да видиш всичко наоколо. Светлините, хората, предметите. Просто ги регистрирай, без да се съсредоточваш. Тренирай деконцентрация. Открий нов начин да се отпускаш и да виждаш света по-ясно. Благодаря.